Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивелин Йотов се интересува. Какви са шансовете на пилоти извън Формула 2 или Формула 3 да стигнат до Формула 1 и да бъдат успешни? От кои серии имат най-голям шанс да дойдат тези пилоти? Защото всички, които идват сега в Формула 1, Албан, Верн и в крайна сметка са преминали по един и същи път. Вероятността пилот от друга серия да участва в Формула 1 вече е много-много малка и заради изискванията, които ФИА има за да даде лиценз на един пилот, за да участва в Формула 1. Там се изискват дори класирания в тези серии, Формула 2, Формула 3. Все пак съществуват, разбира се, варианти, ако американски пилот, примерно от IndyCar, иска да дойде в Формула 1, да получи лиценз. Честно казано, не съм прочел конкретно детайлите, изискванията за един подобен трансфер или от някаква друга серия по-ниска, но самото внимание на отборите, на менеджерите, свързано с това да се следи таланта и представянето на пилотите в малките европейски серии, за да може да се оцени техния талант и евентуално да попаднат в Формула 1. Трудно е да си представим днес, че някой като примерно Жак Вилньов или като не знам кой да дам за пример, Марио Андрети малко по-назад в историята, директно ще дойде в Формула 1 от някаква американска серия и с най-големите успехи дори да е. Просто такава е структурата в момента, че участието в Формула 2, в Формула 3 е оценката, която се получава в тези серии, е важна, за да стигнеш до Формула 1, независимо от наличие на спонсори, връзки и всичко останало. Просто трябва да покажеш добри резултати в тези серии и тогава евентуално да бъдеш ангажиран. Убеден съм при всички случаи, разбира се, че има и други варианти, но те пак са много сложни, свързани с още по-големи средства и примерно никой не би отказал в момента един американски пилот да вземе место в Хас, но затова би съдействала цялата Формула 1, но той трябва да е звезда, т.е. той трябва вече да е направил кариера по един друг път, който е техния път на развитие. И разбира се, че е възможно, но си мисля, че е по-трудно дори от това да пробиеш до Формула 2, Формула 3 и да стигнеш до Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.